Здравейте, хора! Днес с мама ще опитваме японски млочета. Това е мама. Здравейте, аз съм майката на Дани, Анелия, и днес ще му помагам с новото му клипче за канала. Ще опитваме японски мочи и ще им даваме оценка от 1 до 10. Започваме ли? Да. С кой вкус по-искаш да започнем? Не, аз мисля с лимон. С лимон. Това е вкус лимон. Отваряй. Аз съм написала предварително на листче всичките вкусове и ще записвам оценките, за да ги запомним. Малко напред да се виждаш хубаво. Така. Мекички са, като желирани бомбони. Отворя ли? Да. Там трябва да изръсат. Добре. Така. Да, няма значение. На здраве. На здраве. Не е зле. Има малко странен вкус. Аз му давам 6. Даваш 6. Аз може би му давам 5. Това беше с лимон, нали така? Да. Ти даваш 5 от 10, аз 6 от 10. Кой ще е следващия вкус? След това беше лимона. Сега Там го настрани. Аз избирам вкус ягода. Добре. Имаме общо 6 вкуса. Да видим няма ли някъде за отваряне. Няма. Значи ще се мъчим така. Аз защото имам повече ногти от теб. Нали? Това май е дълго, а не. И вътре в кутийка има по 2 такива. С по 4 броя мочи. А отзад има някакво пликченце, което е за обиране на влагата вътре в пликчето. И сега това се отваря май трудно. Трудно да е пак отворено. Все е някакво. Не си замахна ножица. Отивам да са. Няма да стана без ножица. Ето го Дани има ножица носи. Така. О, тези са по-меки. Да. Нали? На здраве. На здраве. И на това май ще дам 5. И аз му давам 5 от 10. 5 от 10. Записвам. Ето ги. Сега е твой ред да избираш вкус. И аз избирам грозда. Грозда. Е да пребера ягодката. Отваряй гроздето. Опа. Малко ни го отвори как трябва. Ще ползваме пак ножицата. Това става. Отвори го с ръце. Окей. Ето. Ето го и кутийката. Това е кутийката на мочето с грозде, а това беше на мочето с ягода. Ножица. Да. Ще трябва. Ето ги. Имат леко зеленикав цвят долу. Да. Чин-чин. Чин-чин.
Нямат много вкус на грозде. Нещо не съм впечатлена. Мисля, че даже ще му дам 2 от 10. 4. Не, 3. Не, това не ми хареса. Да, взели сме си напитки за всеки случай, ако нещо не ни хареса да си оправим с устата. И аз ще пия малко вода. Да. Ти колко каза? 3? Да, с 2. 2, нали? И аз така мисля. 2 от 10. На здраве с малко вода. Почти ми свържи вода. Не ви препоръчвам мочи с гроздя. Следващото предлагам да е някакъв корен от таро. Това представлява. И това е плода. Не знам точно какво представлява. Пише само таро плод. Може да видите в интернет какъв е този плод таро. Някакъв като сладък картоф. Може само да ти да си наля вода. Да, нали сега докато отварям. Ето го пак плитчето. Чакаме Дани да си налее водичка. Идваш ли? Това с гроздето беше доста гадно, май. Взели сме 6 вкуса. Ако правим следващото видео, ще вземем други различни 6 вкуса. Да ги пробваме. Наля ли си вода? Да. Я покажи коя чаша пиеш. Леко съм чил. И тя е на? Тя е на Анди Студио. Може да се я поръчате от Sunday Habits. Това са нашите любими влогари. Ние гледаме всичките им клипчета и имаме много работи на Анди Студио. Май, всичко почти. Маратонки, книги, тениски. Това го разчупи? На здраве? Този път си решил да опиташ малко, но ти се рискува с много. Виждаш, това ще е. Не. Това също не му хареса. На мен малко повече ми харесва. Като изям неговото. 0 от 10. Това е по-хубаво от гроздето. Не. Но тук до мен. Нека да ти видят физиономията. Не ми хареса. Ела тук, ела. Добре, после ще го прибирам. Сега това ред да избираш кое от двете останали да опитаме. Сега останаха ни манго и шоколад. Аз предлагам шоколада да си го запазим за накрая. Идвай! Так не го мислих да избирам, но добре. Добре. Не ти харесва това. Чакай, не му записах оценката на тароплода. Ти му даде 0, аз му давам пак, те знам, 3. Хайде, едно му давам. Едно ли да му пише? Да. Не беше чак толкова зле, ама... Едно не. Стачно. Не, 0. Аз мисля, че това също няма ми харесва. Не съм изправена, не зле май. Мангото е хубав плод, спади така. Ето ги. Не сладък. Жълтички вътре. Чин-чин. Чин манго. Чин манго. Това е сладичко. Да, не е зле. Ги знам го опита. Обитящо малко. Колко му даваш? 7. 7? И може би аз 7. Окей. Малко се задавих. И сега кое ни остана? Шоколадче.
Мисля, че това ще ни хареса най-много. Ти докато отваряш шоколада, ще прибера, кое трябваше да прибера? Аз мисля, че най-малко. Не се отварят много лесно. Първото, което успях да отворя. Ето това е. Опа. Директно ножичката. Добре, аз за сега съм пила вода само на гроздето, защото въобще не ми хареса. Само. Аз съм всичко пила. Всичко не ми харесва много. Ето И го. това е шоколада. Шоколада, който не мисля, че ще ми харесва. Мирише на шоколад. Това е пликчето, което стои вътре. Да, добре. Опитваме. Забрави чинчин. Не, беше вече. Ами... Не съм впечатлена. И ти май не си. Да, 4. И аз 4 от 10. И сега май най-много ни харесаха, според оценките, които дадохме, мангото и лимона. На теб? Не, да. Манго и лимон. И... В това видео питахме 6 вкуса. Това са победителите. Манго и лимон. Има много други интересни вкусове в магазинчетата на Мочи. Може да си купувате да опитвате. На следващото, ако харесате и споделяте видеото, последвайте канала на Дани. Нали? Да. Пиксел Дани. Пиксел Дани. Чукнете камбанката. И се абонирайте. И в коментар напишете дали искате. Втора част на Опитваме Мочи с мама. Чао! Това беше всичко. Чао!